фън факт, кораба е пълен с български баби. Е, ужасен си, значи българските баби ще го гледат това нещо. Здравейте! Днес е ден 2 от нашето пътуване в Гърция. И всъщност най-сетне стигаме до частта, заради която сме дошли в Гърция. Защото ден 1 беше доста скучен. Само ядене и разходки през някакви така рандъм местенца в Атина. Но да си дойдем на думата, защо сме дошли тука. Ходим на круиз! Да! Ето това е с нас кораба. Важно да не губим тази карта. Много е важно. Понеже не мога следва. Липсим кабина 40 на палба 3. Това е нашия кораб. You are here. 340 ние сме. Имаме вляво и после пак вляво. И веднага. Това е нашата стая, не е готова. Не са готови стаите. Каква е тази организация? Маджести, това съм аз. Когато работих в изворна вода Балдаран, което беше преди доста време, ми викаха Маджести, защото съм много як. В момента е може би около 20 градуса, много е приятно времето, леко подухва. Аз затова така съм се умотвала с това шалче, защото бях болна. Това е Дими. Не, ето там. Ставай зад мене. Ставай зад мене. Зареня! Обръхме филмите. Интересен факт, този круиз записахме се за него преди 6 месеца, защото беше много ефтин. Аз съм Рошва. Съобщение! May I have your kind attention, please? Proceed now to emergency positions. До нас кореас. Или ако модели те ходиш или да се откажа по. Дими, впечатлен ли си, че има указание на български? Заради павите българки, аз ви казах. От името на Celestial Cruises, нашия капитан Елис Фудукас, може да си свали жилетката вече. Целият персонал на борда, бихме искали да ви благодарим за вашето участие. Пак заповядайте. Напомняме на всички български пасажери, че в 13 часа и 30 минути ще се проведе информационен брифинг, на който ще получите информация относно живота на кораба и местата, които посещаваме. Гадзе, как си? Оба, ти как си? Ям. Всичко наред ли? Не, това е моето! Ти го изяде твоето! Calamakianos. Bravo. First of all, is the dance coming from my birthplace? I'm from Kalamata, and it's the national dance of Greece. We will not dance in lines. It's not like Sitaiki. You remember Sitaiki? The hopa, no. We will dance in a circle, and we have to elf
basic steps. My professional dancers come on the stage. 2 hours later. Си как танцува? Браво! Браво! Ти си успял! Значи, искаме да се оплачем. Гърците мислят, че тракийското хоро е гръцко, ама не са познали то си. Чисто тракийско хорце. Ето истинския пловдивчанин ще потвърди. Ясо. Това е ясо, вика. Срещахме Ана. Срещахме Ана. Която ни позна, искаше да се снима с нас. И да, има изключително много българи между другото, което е много интересно. Първо обявяват всичко на български език, после обявяват всичко на гръцки език, после обявяват на български. И чак след това на немски, не на немски няма дори, не. На френски, на испански. Само междувременно искам да отбележа, че ние се движим. Това е невероятно. А виж, това е интернет кафе. Вътре има компютри. Дими, правим детокс от интернет. Не ползваме интернет. Бенде поинт. Джони Ди. Джони Ди. Сега познавахме имена на актьори, които бяха размазани на едни картинки на едно табло и там отстрани. Сега ще играем на една игра, която бях приготвила да играем на Дими, по принцип, ако ни стане скучно. Ще играем играта, която аз мислях да играем в каютата. Буквички и думички ще трябва да пишем имена, те ни дават буква, ние ще пишем имена актьор, държава, животно, планина. Тази игра сме играли преди 2-3 месеца. Тази игра, аз много я обичам. Аз много я обичам играта. И сега ще ги сцепим тук. Кръстих отбора ни Bulgarian Power, защото играем отбори от различни държави. Сцепим. Те половина да са българи тук. Няма нищо. Е, че има много магазини. Поне ние видяхме това. Знаем, че кучето е известно с разни вятърни мелнички, които се вижда една вятърна мелничка там горе някъде. Но като цяло много красиво местенце. Много сладки бели градички, което обаче е абсолютно типично за всички малки гръцки островчета. Но трябва да видите този залез. Успяваме да се въздържаме от Instagram, Facebook и така нататък и даже въобще не е трудно. Да. Много е яко. Но се зачудих, че най-вероятно би било по-сложно тази работа да се случи, ако съм си вкъщи. Защото тогава съм постоянно сама и постоянно бърникам в интернет за нещо. Докато тук единствено нещо, заради което ми липсва интернет, е, че искам примерно да чекна някаква информация за дадено място или ето всякъде да взимем в Миконос тук, някаква история, нещо интересно. Това правим каквото е най-добре. Отиваме там и почваме се шляем по улиците наляво и надясно без цел и без посока. Глупости! Търсиш хубави места за снимки, не се прави. Търси си места за Инстаграм. Gotta grab hold of life with all of my might, like each moment just might be my last. Leave my worries behind, well I still got the time, leave it all in the past. You get one chance at life, so I'm living it right, and I'll risk it all come what may. Make it here, make it now, I've got so much to live for today. Every minute I waste, I'm losing the taste of everything life has to give. I feel young, I feel free, gotta think about me, show the world how to live.
Like a rocket I'll blast, I'm rising so fast, the sky is no limit for me. Make it here, make it now, I've got so much to live for today. Day 2. Добро утро в ден 2 от нашото коризно пътешествие. Намираме се в кошанца. В казиното сме. Събираме се в онази зала там, за да ни разпределят по групи и да ходим по музеи. Честито. Като 7 сутринта е перфектно. One hour later. Здравейте, намираме се в Ефесус. Не се чуваш. Ефесус, Ефесус. Най-важната атракция в Турция, може би. Това са теклати, които ще ви срещнат на входа на това археологическо място. Ето го прародителя на Праси. Прародителя на Праси. Здравей! Пия сок от нар. Повъртни в слушалката колегите. Ще трябва да се събираме. Номер 11, това съм аз. Потегляме. Заповядайте, сега ще разведем с нас на нашата археологическа обиколка в Кошадаса. Огромно откритие. Баста. По края на ето тази вратичка е пълно с малки ананасчета. Да. Ананасът е бил мейнстрим преди 2000 години. Естествено, може да се каже и че са репички. Но според мен са чисти ананасчета. Ако се чуете като какво съм си направила ногтите, като розов марбъл, случайно е. Номер 11. Номер 11. Как сте? Добре. Браво. Не! Ти видя ли го или не го видя? Значи, представете си, по тази улица са идвали насам Афродита и нейния мъж, който вече забрах как се казваше, за медения си месец. Искам да видите романтичната гледка, която ги очаква от другата страна. Не говоря за гаджето, говоря за този амфитеатър, който е бил специално за драма, драматичен театър, комедиен театър. Разни такива интересни неща. Аз съм много скарна с историята, не ми се смейте. Но се радвам, че посещаваме такива интересни места. Ето го и най-романтичния елемент в нашата екскурзия. Клеопатър. Моят Клеопатър. One eternity later. Добре дошли в нашата каюта. Много бели, много сини. Това е нашата, която току-що се нови, че не ви сме ви я показали. Ето тук се влиза в нашата каюта. И виждате Дими, нашата малка каюта пълна с чипс. Огледало, за да изглежда по-широка. Имаме си гардероб, много се огледава. И малка баничка, която прилича на баня, като в самолетите. Дими, оплачеш нещо случайно? Не. Спи се сладко и непробудно, особено след като цял ден си цъкал по някакви островчета. На мен ми падна батерията на края на Кошадаса. И всъщност те прибрахме, обядвахме, ходихме да играем игри, учихме как се танцува сиртаки. Установихме нещо много фрапантно, че сиртакито, което играем ние в България, не е сиртаки. Се нарича по друг начин, но ни обясниха, че всъщност
просто има много по-сложно име и всички народи използват сиртаки, затова сложно да ние го танцуваме. После играхме бир понг без бира, напечелихме някакви точки. Дими спа на палубата горе на открито на слънце, изгоряло си. Малко да. Аз междувременно, докато Дими спа, аз печелих магнитичен. Защото играх на една игра, дето се състезаваме и спечелих второ място и съм много горе. Сега ще акотираме на Патмос. И ще се разходим тази вечер. Има литургия, защото утре е Великден. Но ние май няма да ходим на нея, защото е 3 часа през нощта и май ще ни е леко хладно. So yeah! This is our trip. Въпроси имате ли? В коментарите. Мистър Слънчаса му поглед. Не съжалявам. Не съжаляваш, ако си видиш бузичката. Зумваш ми бузичката ли? Покажи бузичката как е изгоряла. Как си ми зумнала тез тук. Да, точно там е. Я натисни с пръст и го махни. Ето, виждате ли го? Скъпи приятели, намираме се в една зала пълна с разни плакети. Води се игрална зала за карти. Не, че има карти в нея, трябва човек сам да си носи. Но има едни такива плакетчета навсякъде, където върху които пише къде е акостирал кораба през годините. И най-старото, което открихме, е от 92 година, което означава, че този кораб най-вероятно ми е набор. Си. Оля. Оля. Ясо. Замислих се, че не сме ви показали различните стаи, които съществуват тук в цялото нещо, така че ще ви ги покажа утре, демек след 3-4 минути някъде в това видео. Ще ви ги покажа всичките една по една. А сега ще ми казват важно съобщение, така че ви казвам чао. Ladies and gentlemen, may I have your kind attention, please? You may. Much for your kind attention. Hi! Hello! Thank Hello. You! What's your step? Thank you! Искам да разбием мита, че в кризния кораб се клати всичко, нищо не се клати. Това не е Титаник. Почти не усещаш нищо, освен ако кораба не паркира назаден. Сега съм в малка лодчица, която клати. Морска болест. Той си взе хапче за морска болест, но не му се наложи. Приятели, намираме се в Патмос и сега ще посетим място, където Йоан, свети Йоан, е получил видението, за да напише своето евангелие, ако правилно съм разбрала. Ето там горе е манастира, към който отиваме. От тук има прекрасна гледка към нашия круизен кораб. Ето го и него. Това е нашият круизен кораб. Six hours later. Σταθεί, πήγες να σου καρπάξει στην τυγροχιά το στίχο σου που σκίζει το μετάξει. A few moments later. Twelve o'clock midnight. И корова даде бибип. Кораб. Това е нашия кораб, мисля. Това не е рамка за... Не. Добро утро, скъпи приятели. Добре дошли в ден 3 от нашия круиз. Ден 4 от нашата екскурзия. Намираме се в ресторанта, където се чувстваме. Установихме, че не сме ви показвали закусиците. Всъщност в целия кораб има 4 или 5 ресторанта, в които всеки си избира къде да отиде за закуска, обяд, вечера и подобна закуска. Така, стигаме в Санторини. Тук се виждат няколко островчета. Ladies and gentlemen, may I have your kind attention, please. All our guests holding tender boat number 3. Tender boat number 3 may now disembark using the gangway located on deck number 2. Number 3. Number 3. Oh, bye bye. Bye bye. Thank you. Ето
ето как се качваш догоре. С кабинков лифт. Гледай какво става там долу. Ако се чуете защо хората идват в Санторини, ей за това е. Ние даже не сме толкова хардкор, забравили сме си кръгчето този път. Но си имаме кръгче. Нали сме да пием кафенце и току-що наблюдаваме как едни хора от явно азиатски произход се женят на върха на този хотел или каквото е там, сега ще ви покажем. Усетете романтиката. Може и да е само фотосесия. Много са сладки. Много са сладки. А там какво пише? Там пише ханимун нещо си. Хани бубу. Дими пие кафе като един истински българин в Гърция. Аз пия фреш, който вече почти свърши. Едаме в ресторан в Санторини. Вижте и глечицата. Най-важното не е гледката, а факта, че най-накрая ще седнем да дадем риба, защото до сега не успяхме. И вече последен ден от гледката трябва. Не можем да се оплачем. Решихме, че ще се поглезим и го правим. Хора, изядохме си рибата и сега ядем ето тази калорийна бомбичка. Когато беше подарък от ресторанта, защото на всякъде имат разни комплиментарни неща. Преди да седнеш ще дават апетайзери, след като седнеш ще дават такова нещо. Това е място. Щастливи сме, наядени сме. Как си? What up? Къде рибата? Наядени се. Ядени щастлив. Сега се прибираме на корабчето. Да си прибираме багажчето. Защото утре си пристигме в Атина. Трябва тази вечер да сме си предали багажа, за да го сложат там някъде си. Да излезе утре бързо. Скъпи гости, добър вечер и добре дошли тук в Jubilee Lounge за тази вечер с Санторини шоу. Последна вечер на нашия кораб. Брулиме вятър. Единствено нещо, което не успяхме да покажем, е капитана, който е там горе. Не изкарахме късмет, опитахме се да помолим управата да ни пусне. Не успяхме да влезем, но той ни каза, че можем да дойдем на 4, 5, 6, 7 дневен круиз, където има организирано посещение на круизата. Така че следващия път ще се погрижим да ходим при капитане, капитане. Нещо интересно да добавим. Вече сме си в каютата. Тъжно ни е, че утре ще си ходим. Не утре точно, имаме цял ден в Атина и чак други ден се прибираме към София. Но да, много хубаво това круизче. Доста. Пак ще дойдем. Не точно това търж също е, но подобно. И за хората, които ще питат, ние сами си го организирахме. Аз сама си намерих едно сайтче. Сама си букнахме билетите, само че ги букнахме 6 месеца по-рано и бяха супер ефтини. Общо взето целият круиз излиза по 500 лева на човек. Естествено без превоза до Атина. Но беше букнато октомври, а сега сме април. И също така е all inclusive. All inclusive е, да, наистина. Ядеш на корем, пиеш на корем. Всичко на корем за хората, за които това им е важно. Имаш 4 ресторанта, супер разнообразна храна.
много разнообразни барове, никакви оплаквания. С изключение на няколко хотела, които бяха с бодисани сокчета, не с хубави сокчета, но разбираме ги все пак all-inclusive. Карит. Има много по-големи кораби, които обикалят и Италия, и други разни острови и така нататък. Дими ще демонстрира моята усмихната снимка. Ето, това е логото на Majestic. Celestial Majesty, не Majestic. Искаше ми да се да е Majestic, защото така ми викаха на мен едно време. Tomorrow. Ау, каква кадричка имам тук? Ти защо не си ми казал за тази кадричка? Да не виждам. Здравейте, добре дошли в последния ден от нашето приключение. Чао, чао на кораба. Хапнахме, закусихме. Беше 6 сутринта, а сега поне 7 и половина. Много сме доволни, щастливи. Отиваме към Атина да разгледаме Акрополис.